Добро утро, колеги! Добро Добро утро! утро на всички близо до момента 100 участника, които виждам на екрана си, че са част от днешната кратка емисия. Аз съм Снежанка Рибарска от Института по публична администрация и с удоволствие искам да ви представя днешния гост в рубриката Знания за закуска, а именно Мария Михайлова, която е дългогодишен лектор на Института, и темата, която тя днес ще ви представи, свързана с управлението на стреса на работното място. Заповядай, Мария. Благодаря, Снежанка. Добро утро на всички колеги, които се включват в момента, както и на тези, които ще се включат вероятно следващите 10 минути. 15 минути, не знам дали сте се замислили за какво могат да стигнат в рамките на 24 часа от нашето всекидневие. 15 минути могат да бъдат много, могат да бъдат и малко. Едно от нещата през темата за стреса, които ще свържем днес, е претовареността и усещането, че времето ни притиска. Така че в началото бих искала да ви благодаря за това, че отделяте 15 минути от вашето ефективно работно ежедневие днес, във вторник. Няколко думи за мен. Клиничен психолог и психотерапевт, специализирала индивидуална психоаналитична психотерапия с деца и възрастни в Париж. Дълги години част от екипът на Института по психология на МВР. От този опит съм и сертифициран преговарящ в ситуации на кризи към отдела за водене на преговори на ФБР. В последните 10 години развивам частна терапевтична и консултантска практика с партньори от държавен, частен и неправителствен сектор. Имам опит и като психолог в международни организации, едната от които е свързана с обучение в лидерски и меки умения. Другата е в подбор за високи мениджърски позиции за Европа, Балканите и България. Имам удоволствието да съм дългогодишен лектор на ИПА и освен това съм преподавател в Българското училище за политика и в Марокканското гражданско училище за политически науки. Днешната тема е втората тема от стартиралата инициатива на ИПА «Бизнес закуска». Благодаря на всеки един от вас, който изпрати въпроси, свързани с темата управление на стреса. Харесва ми идеята да управляваме стреса, тъй като в актуалността на днешното всекидневие всъщност няма как да живеем без стрес. Стресът стана част от нашето усещане за живота. Не знам дали сте се замисляли, но някакси без стрес човек се чуди какво не е наред. От тази гледна точка имаше немалък брой въпроси по отношение на работният стрес. Основно стресът в работна среда, някои бяха специализирали този стрес до терминът не просто стрес в работата, а синдромът на професионалното прегаряне, познат като бърнаут. Аз към тази тема съм добавила и идеята за така популярните в последните години паник-атаки. И разбира се, ефективни техники в краткото време, което имаме за преодоляване на стреса. Към края ще спомена и теми, които също провокират интерес във вас, но които ще бъдат разгледани след като си починете през лятната отпуска, през есента. Накратко идеята за това, че съществува стрес и за това, че той влияе на нас като социални животни, като социални същества, активно започва да се случва през 40-те години на миналия век. Тогава много неврофизиолози, невропсихолози стигат до извода, че начинът, по който ние възприемаме света, нашата нагласа към света, е ключова върху начинът, по който реагира нашето тяло. Днешното разбиране за повечето заболявания е през един модел на биопсихосоциално, психосоматично обяснение на това как ние реагираме на стимулите, които заобикалящата среда ни поднася.
Името на ученият, който през 40-те години, 43-та година започва да говори за стрес, е Ханс Селие, който свързва отделянето на хормонът на стреса, предполагам знаете, че това е кортизол, с ситуации, които провокират справянето с елементи на несигурност, на неяснота, на спешност, на неочакваност. Едно изследване на Американската психологическа асоциация през 2021 година по отношение на стреса на работното място споделя резултати в близост от около 50% от хората свързват претовареността в работата като основен източник на стрес. Около 15% говорят за липса на подкрепа, 8% нововведение в работата. Споделям тази статистика за това, защото е добре да си даваме сметка, особено за вас като служители в държавната администрация, че в последните години на честа смяна на управления, някакси това се допуска да е част от вашето работно всекидневие. Как можем да се справим, да управляваме наклонена черта? Като психолози използваме термина да използваме ефективни стратегии за справяне или копинг механизми на стреса. На първо място, тогава, когато сме наясно със себе си, със собствената роля и с начин, по който обикновено реагираме, това е добър знак за ефективно управление на стрес. Стресът съществува и е важно да си даваме сметка, че като такъв, колкото и да сме подготвени, винаги има шанс да реагираме недостатъчно подготвено в ситуация, която може да е с много по-силен интензитет в положителна или в негативна посока, т.е. прекалено липса на стимул или прекалени стимули за кратко време. По някакъв начин ние да възприемем ситуацията като критична. Един от въпросите около темата за стреса, който вие задавате, е за стреса при спешна кризисна комуникация. Тук отварям скоба, че темата за комуникация е една от темите около тази голяма тема за стреса, но тя ще остане за септември месец или следващите месеци след септември. Кризисна комуникация и превес около темата за работа с трудни колеги или клиенти и работа в конфликтна работна среда. Но накратко, за да зачета интересът, който имате. Ясно е да си даваме сметка каква е нашата роля, да си даваме сметка, че като човешки същества, организмът ни може да реагира и по неспецифичен начин, независимо, че може да сме много добре справящи се с стресови ситуации до момента. По отношение на комуникация в такива моменти е много ясно тя да бъде ясна, точна, конкретна, да почива на принципа необходимост да се знае. Тоест, нещата, които ние знаем, да не са неща, които споделяме с абсолютно всички, които проявяват интерес, затова защото при стресова ситуация, при критична ситуация, какво се случва? Активират се слухове, тъй като ние се опитваме веднага да структурираме нашата познавателна активност на всеки един като личности, в частност и като част от екип в общност, започваме да допускаме различни хипотези. И от тази гледна точка е много важно да си даваме сметка колко и на кого може да кажем, да сме наясно с ролята си и от друга страна да прецизираме информацията. В ситуация на криза, особено, не дай си Боже, кризи с висока обществена значимост или по някакъв начин такива, които се отразяват върху по-голяма група от хора, оперативната психология залага дори един принцип на налагане първоначално на така наречената информационна мъгла.
Тоест, спускане на дозирана информация, за да може да се работи оперативно в рамките на разрешаване на кризата или стресогенното събитие. С това затварям първата тема за стрес при спешна кризисна комуникация и отивам към тази, с която започнахме – стресът на работното място. Нямам възможността да знам с каква група от близо вече 150 човека споделям информация по темата, но ако се върна на изследването от 2021 година на Американската психологична асоциация, знаете ли каква е възрастта, в която хората споделят, че са най-силно изложени на стрес? Ще ви изненадам в кавички, това е активната зряла възраст, възрастта между 30 и 49 години. В онтогенетичен план това е времето на, да кажем, около кризата на 40-те, 30-те или 50-те. Тогава, когато човек прави преоценка на живота си. В това изследване сред стресогенните фактори, имащи отношение към възприемането на стреса като такъв в работната среда, са споделени степента на възнаграждение, особено когато то е възприемано като ниско. Тогава, когато човек работи продължително време, тогава, когато има нереалистични очаквания относно естеството на работата. И тогава, когато организацията не предоставя достатъчни възможности за професионално развитие. Защо се спрях на това изследване? Затова, защото в средата на пътя, това време между 30 и 50, всъщност нещата, които на нас ни правят впечатление като осъзнати личности, с известни кавички, е какъв е ролевият модел, който аз искам да оставя на децата си. От тази гледна точка, това може да е време, в което в един момент ние започваме да влагаме себе си в много по-голяма степен, което да доведе до изтощение. В един момент работата да започне да губи онова очарование, с което ни е привличала и ни е карала да бъдем силно отговорни, душата на компанията в екипа, телефон пълен с контакти на колеги и възможности покрай работата и съвсем естествено усещането за това как се справяме да започне да ни поставя под съмнение до степен на намалена професионална работоспособност. Всъщност, изброих ви 3 от ключовите симптоми на синдрома на професионално прегаряне. Професионалното прегаряне започва с силна отговорност, висока отговорност и желание за себедоказване и завършва с апатия и невъзможност да продължим. Тъй като остават 2 минути, как можем да се справим? Ще ви върна към най-сигурният период, свързан с срещата с първата травматична ситуация в нашия живот. Момента на раждането. Техниките за справяне с стреса са техники, свързани с периода на раждането. Най-общо казано, тогава, когато за първи път поемаме дъх, тогава, когато усетим удържането на някой до нас, т.е. правете неща с ръцете си, дишайте и формулата за справяне с стреса са 3 С. Сън, спорт, активен или пасивен и неща, които ви доставят удоволствие. Темата за сексуални контакти с приятни за вас хора, не говоря за промискуитетни връзки, но за неща, които доставят удоволствие и усещане, че всеки ден си струва да намирате малки позитивни моменти. Благодаря ви за вниманието. Теми свързани с емоционална интелигентност, конфликти в работата, риторика и публично говорене ще бъдат през есента. Благодаря и на Снежанка. Ти си.
Благодаря на всички, които успяха да отделят тези 15 минути. Чакаме ви тук на същото място на 26 май. Темата, свързана с технологии и рискове, ще ви бъде представена от Ясен Танев, наш дългогодишен лектор от Института за изкуствен интелект. Благодаря на всички и лек и спокоен ползотворен ден. Благодаря.